Името Джефри Епстин години наред звучи като име на човек, който има всичко. Пари, имоти, частни самолети, остров в Карибите и достъп до среди, до които повечето хора никога дори не се доближават. Той се движи сред милиардери, политици, учени и светски елит, а животът му отвън изглежда като перфектно изграден свят на влияние, престиж и пълен контрол. Но колкото по-бляскаво изглежда всичко на повърхността, толкова по-тъмни стават въпросите под нея. Защото зад образа на мистериозен финансист с огромни връзки, постепенно започва да излиза история, която не е просто скандал, не е просто богат човек с лоша репутация, а нещо много по-голямо, много по-организирано и много по-страшно. Това е история за човек, който не просто се изкачва до върха, а изгражда около себе си цяла среда от пари, достъп, доверие и страх. В този канал заедно разглеждаме различни криминални истории. Ако такъв тип съдържание ви е интересно, абонирайте се за канала, харесайте видеото и му дайте хайп точки. Ако искате да ме подкрепите и допълнително, вече има опция за членство. А в моя инстаграм може да гласувате коя да бъде следващата история. Историята на Джефри Епстин не започва като огромен международен скандал. Дълго време той е просто име, което се появява в среди на изключително богати хора. Финансист с частни самолети, огромни имоти и контакти, които изглеждат почти безкрайни. За външния свят той е човек, който управлява пари на милиардери, дарява средства за научни проекти и организира срещи между влиятелни хора от бизнеса, науката и политиката. С времето около него започва да се изгражда образ на мистериозен, но уважаван човек. Някой, който има достъп до места, до които повечето хора никога не стигат. Имения в Манхатън и Палм Бич, ранчо в Ню Мексико, апартамент в Париж, частни самолети и собствен остров в Карибите. Това създава впечатление за човек с почти неограничени ресурси и връзки. Но за този образ постепенно започват да се появяват сигнали, разследвания и обвинения. Първоначално те остават сравнително ограничени в полицейски дела и правни процедури. За известно време изглежда, че случаят може да остане просто още един скандал около богат човек с влияние. С течение на годините обаче картината започва да се променя. Появяват се все повече свидетелства от жени, които твърдят, че като тинейджърки са били въвлечени в, да ги наречем, срещи срещу заплащане. Разследванията започват да сочат повтарящ се модел, а не единични случаи. Въпреки това, в определен момент правната система не води до тежък процес срещу него. Вместо това се стига до спорна сделка с прокуратурата, която по-късно ще се превърне в един от най-критикуваните модели в цялата история. Години по-късно, журналистическо разследване връща случая отново в центъра на общественото внимание. Старите документи, свидетелствата на жертви и детайлите около сделката започват да се разглеждат наново. Това създава огромен обществен натиск и води до ново федерално разследване. Така историята, която дълго време изглежда почти затворена, се отваря отново. И този път последствията се оказват много по-сериозни. През лятото на 2019 година Джефри Епстин е арестуван по федерални обвинения за трафик на непълнолетни. От този момент нататък историята вече не е просто разследване срещу богат финансист. Тя се превръща в глобален скандал, който поставя въпроси за власт, влияние, институционални провали и мрежа от контакти, простираща се далеч отвъд един човек. Но за да се разбере как изобщо се стига до този момент, трябва да се върнем много по-назад. Далеч преди частните самолети, островите и обвиненията. Трябва да се върнем в началото. Джефри Едуард Епстин е роден на 20 януари 1953 година в Бруклин, Ню Йорк, в САЩ. Той израства в квартала Сия Гейт. Това е малка затворена крайбрежна общност в южната част на Бруклин, близо до Кони Айланд. Семейството му не принадлежи към богатите среди, с които по-късно ще бъде свързван. Баща му се казва Сеймур Епстин. Той работи като пазач, градинар и по-късно като служител по поддръжката в жилищния комплекс на Сия Гейт. Майка му, Полин Епстин, работи като помощник-учител. Семейството е от еврейски произход и живее сравнително скромно. Родителите му принадлежат към типичната работническа класа на Ню Йорк през 50-те години на миналия век. По публични данни, семейството няма връзки с финансовия елит, политически среди или влиятелни бизнес кръгове. Епстин има и по-малък брат, Марк Епстин,
който по-късно става предприемач и собственик на компания за недвижими имоти в Ню Йорк. Според биографични данни и интервюта с хора, които са го познавали като ученик, Джефри е бил тих и интелигентен. Учителите му често отбелязват, че се справя добре в училище, особено в областта на математиката и науките. Той посещава гимназията Лафайет в Бруклин и завършва обучението си по-рано от обичайното, когато е само на около 16 години. Това ранно завършване често се посочва като знак за силни академични способности, поне в ранния период от живота му. След гимназията Епстин започва обучение в Купър Юнион. Това е престижен технически колеж в Ню Йорк, известен със силните си програми по инженерство и наука. Там учи за кратко. По-късно се прехвърля в Ню Йорк Юнивърсити, където посещава един от водещите математически институции в щатите. Важна подробност обаче е, че той никога не завършва университет. Напуска обучението си през 1974 година без диплома. Този детайл по-късно става особено интересен, защото в следващите години Епстин успява да се изкачи в среди, в които образованието и престижните дипломи обикновено имат огромно значение. След напускането на университета, той получава първата си сериозна работа. През 1974 година, въпреки че няма университетска диплома, Епстин започва работа като учител по математика и физика в Далтън Шкул в Манхатън. Далтън е едно от най-престижните частни училища в Ню Йорк. Там учат деца на изключително богати и влиятелни семейства. По това време директор на училището е Доналд Бар, бащата на бъдещия американски главен прокурор Уилям Бар. Фактът, че човек без диплома получава преподавателска позиция в толкова елитно училище е сравнително необичаен. Въпреки това Епстин преподава там около 2 години. През 76-та напуска Далтън. По-късно този период често се разглежда като първата му реална точка на контакт с елитната социална среда на Ню Йорк. Работата в Далтън му дава достъп до свят, който не е негов по произход, но до който очевидно започва да намира път. След напускането на училището, той прави следващата решаваща стъпка – навлизането в финансовия сектор на Уол Стрит. През 1976 година Джефри Епстин започва работа като младши трейдър в инвестиционната банка Bear Stearns, една от най-големите финансови фирми на Уол Стрит по това време. Според публични биографични източници, той първоначално работи в отдела за options trading, който се занимава с търговия с финансови деривати. В рамките на няколко години той напредва в компанията и става Limited Partner. Това е позиция, която означава участие в по-високото ниво на структурата на фирмата. Според различни медийни профили, това се случва около 1980 година, когато Епстин е на около 27 години. Работата му в Bear Stearns го поставя в контакт с изключително богати клиенти, предприемачи, инвеститори и корпоративни ръководители. Според някои бивши служители той започва да специализира в работа с клиенти, които имат сложни финансови проблеми или нужда от управление на големи активи. През 1981 година Епстин напуска Bear Stearns. Официалните причини за това никога не са напълно изяснени публично. В някои медийни публикации се споменава възможно вътрешно разследване, свързано с нарушаване на корпоративни правила, но конкретни обвинения не са повдигнати и компанията не публикува подробна официална версия. След напускането на банката той започва да работи самостоятелно. През 1982 Епстин основава собствена компания за управление на богатство – J. Epstein & Co. Според информацията, която самата фирма представя, компанията работи само с клиенти, които имат минимум $1 милиард активи. Тя предлага услуги като управление на инвестиции, защита на богатство, данъчно планиране, управление на имоти и финансови стратегии за изключително богати клиенти. Проблемът е, че реалният модел на бизнеса на Епстин никога не е бил напълно прозрачен. Журналистически разследвания и съдебни документи по-късно отбелязват, че не е ясно колко клиенти всъщност е имал, как точно е управлявал техните средства и как е натрупал собственото си богатство. През годините той създава и контролира различни финансови структури. Сред тях е Financial Trust Company, регистрирана на американските Вирджински острови. Някои от тези структури са регистрирани в офшорни юрисдикции.
Това не е необичайно при управление на големи богатства, но прави проследяването на финансовите потоци значително по-трудно. Оценките за личното богатство на Епстин варират значително. В различни медийни публикации се посочва, че то може да е било около 500 милиона долара, но няма пълна публична документация, която да показва точно как е натрупано. Това е една от най-големите загадки около него. Именно през този период се появява и една от най-важните фигури в неговия възход – милиардерът Лесли Уекснер. Уекснер е основател на компанията L Brands, собственик на марки като Victoria's Secret и Bath Body Works. През 80-те години Епстин започва да работи като негов финансов съветник. Според публична информация, той постепенно получава огромен контрол върху финансовите дела на милиардера. По различни данни, Епстин управлява значителна част от богатството на Уекснер, получава пълномощно върху финансовите му операции и участва в управление на имоти и инвестиции. Допълнително по публични данни, Уекснер му предоставя и така нареченото Power of Actioneering. Това е юридическо пълномощно, което позволява на Епстин да взема финансови решения от негово име. Това е изключително необичайна степен на доверие между милиардер и финансов съветник и според някои анализатори е един от ключовите моменти, които позволяват на Епстин да изгради образ на човек с огромни финансови ресурси. По-късно Уекснер заявява публично, че е прекратил отношенията си с Епстин и че е разбрал за неправомерни действия от негова страна. В интервюта той твърди, че Епстин е злоупотребил с част от доверието, което му е било дадено. Тази връзка се оказва изключително важна. Чрез Уекснер, Епстин получава достъп до свръхбогати американски елит, бизнесмени, инвеститори и социални кръгове, които обикновено са затворени за външни хора. По-късно Уекснер заявява публично, че прекратява отношенията си с Епстин през 2007 година, след като разбира за обвиненията срещу него. През 90-те години Епстин започва да изгражда образ на изключително богат и глобално свързан човек. Той придобива впечатляващи активи. Огромно имение в Манхатън, една от най-големите частни къщи в Ню Йорк, имение в Палм Бич в Флорида, ранчо в Ню Мексико, апартамент в Париж и дори частен остров на Карибите. Освен това, притежава и няколко частни самолета. Всички тези активи засилват публичния образ на човек, който разполага с огромни финансови ресурси и се движи в най-високите социални кръгове. През 90-те и началото на 2000-та година Епстин започва да се появява все по-често в среди на милиардери, известни учени, политически фигури и светски личности. Външно изглежда като човек, който свързва различни светове – бизнес, наука и политика. Но зад този внимателно изграден образ започват да се натрупват и въпроси, защото въпреки начина му на живот, много журналистически разследвания по-късно отбелязват, че никога не е било напълно ясно откъде идват всички негови пари. Не се знае колко клиенти имал всъщност, какви инвестиции управлявал и как точно е натрупал собственото си богатство. Някои журналистически разследвания дори описват финансовата му кариера като една от най-неясните сред хора с подобно богатство. За разлика от повечето известни финансисти, при които съществуват публични инвестиционни фондове, компании или сделки, при Епстин липсва ясно проследима структура на източниците на богатството му. След като вече се е установил като човек, който управлява богатството на милиардери и се движи в среди на изключително заможни хора, той започва да изгражда нещо още по-важно от парите – мрежа от влиятелни контакти. Тази мрежа включва хора от различни сфери – бизнес, политика, академични среди, медии и светски елит. Според журналистически разследвания и публични данни, Епстин изгражда тези връзки постепенно, чрез комбинация от финансови услуги, социални събития, дарения и лични контакти. През следващите години той активно участва в светския живот на Ню Йорк, Палм Бич и различни европейски градове. Посещава и организира частни вечери, благотворителни събития, научни конференции и срещи между бизнесмени и учени. Епстин разполага и с нещо друго, което прави тези контакти още по-лесни – впечатляващи имоти. Според журналистически разследвания, тези имоти често се използват за частни срещи и събирания, на които присъстват различни влиятелни гости. В тези пространства Епстин създава среда, в която бизнесът, науката и светския живот се смесват. Срещите често изглеждат като комбинация от социални събития, научни дискусии и частни разговори между хора с огромно влияние. Освен чрез социални контакти, Епстин изгражда мрежата си и чрез дарения за научни институции. Той инвестира
инвестира значителни средства в научни проекти и университети, подкрепя изследвания в области като физика, изкуствен интелект, биология и невронауки. Чрез тези дарения той изгражда контакти с известни учени и академични институции, включително университети като Харвард и МИТ. Това допълнително подобрява публичния му образ. През годините Епстин се появява и в компанията на различни политически фигури. Публично известни са снимки, социални събития и контакти с хора от американската политика, както от демократическата, така и от републиканската партия. През 90-те години Джефри Епстин и Доналд Тръмп се движат в сходни богати и светски среди. Има публично известни снимки и описания на събития, на които са присъствали заедно, а самият Тръмп в миналото публично е говорил за Епстин като за човек, когото познава. По-късно обаче отношенията им се разпадат, макар че точната причина и точният момент не са напълно ясни в публичното пространство. Една от най-често повтаряните версии е, че Епстин е получил забрана от клуба Мар-а-Лаго в Флорида. Според публикации, цитиращи адвоката Брадли Едвардс и други журналистически източници, това се свързва с неподходящо поведение спрямо млада служителка или тинейджърка. Това не е нещо, което е установено с присъда по тази конкретна тема, но е важен детайл, защото показва, че още тогава около Епстин е имало сериозни притеснения и предупреждения в елитните среди. Важно е да се уточни нещо съществено. Присъствието на дадена личност на събитие или среща с Епстин не означава участие в престъпления, но тези контакти показват колко широк и влиятелен е бил социалният му кръг. Друг важен елемент от тази мрежа са неговите частни самолети. Епстин притежава няколко самолета, които използва за пътувания между своите имоти и за превозване на гости. Полетите между Ню Йорк, Флорида, Ню Мексико, Париж и Карибите се превръщат в част от начина, по който той поддържа контактите си. Пътуването с частен самолет е не просто транспорт, то създава усещане за лукс, достъп и близост. По-късно, полетните дневници на тези самолети стават важен източник на информация за журналисти и разследващи органи. Те съдържат дати на полети, маршрути и имена на пътниците. Тези дневници, водени от пилотите на самолетите, по-късно се превръщат в ключов източник за журналистически разследвания, защото позволяват да се проследят пътуванията между различните имоти на Епстин и хората, които са били негови гости през годините. Публикувани документи и медийни разследвания се появяват имена на различни известни личности от политиката, бизнеса и развлекателната индустрия. Един от най-обсъжданите елементи около случая е така наречената черна книга на Епстин, известна и като Little Black Book. Това е контактна книга, която съдържа голям брой имена, телефони, адреси и други контакти. Самото и съществуване е добре известно публично, а нейни версии са излизали и в журналистически публикации. Според имената, които се появяват в публично обсъжданите версии на тази книга и в свързани документи са личности като Доналд Тръмп, Бил Клинтън, принц Андрю, Наоми Кембъл и много други. Тук обаче е изключително важно уточнението, че присъствието на име в контактна книга или полетен дневник не означава участие в престъпление. Това, което книгата показва, е по-скоро мащабът на мрежата около Епстин и колко широк е бил достъпът му до известни, богати и влиятелни хора. С течение на времето самолетите му получават и прякор в медиите и интернет. Лолита Експрес. Това е медиен термин, а не официално име. Много от пътуванията завършват на остров Сейнт Томас, откъдето гостите са транспортирани с лодка или хеликоптер до частния остров на Епстин – Литъл Сейнт Джеймс. Литъл Сейнт Джеймс е малък частен остров в Карибско море, близо до остров Сейнт Томас в американските Вирджински острови. Епстин купува острова през 1998 година за приблизително 7,95 милиона долара. След покупката започва мащабно строителство и превръща мястото в луксозен частен комплекс. На острова са изградени голяма основна вила, няколко къщи за гости, док за яхти, хеликоптерна площадка, жилища за персонал и различни сгради. Снимки и сателитни изображения показват, че комплексът включва множество отделни постройки. За много хора Little Сейнт Джеймс не е просто имот на Епстин, а самата визуална емблема на света, който той е изградил около себе си. Изолиран, луксозен,
затворен за външни хора и напълно контролиран отвътре. Една от най-обсъжданите е малка сграда с купол, която често се появява в медийни публикации. Някои журналистически материали я описват като сграда, приличаща на храм, но официалното й предназначение никога не е било ясно публично. Някои съдебни дела и свидетелски показания жени твърдят, че са били водени на този остров. Тези твърдения идват от свидетелства и граждански дела, но не всички от тях са били предмет на отделен наказателен процес. Една от най-известните жени, свързвани с случая Вирджиния Джофре, която само преди една година беше открита мъртва в дома си на 41 годишна възраст. Според официалната версия, тя се е самоубила. Относно случая с Епстин, тя твърди, че като тинейджърка е била въвлечена в средата около него и неговата близка сътрудничка Гилейн Максуел. Според нейните показания, тя е била използвана като част от системата за привличане на други млади момичета, а по-късно е била изпращана и при влиятелни мъже от социалния кръг на Епстин. Именно нейните твърдения привличат огромно международно внимание към случая и превръщат историята от американски криминален скандал в глобална тема, обсъждана в медии по целия свят. Най-известното от тези обвинения е свързано с принц Андрю, херцога на Ню Йорк и син на британската кралица Елизабет II. Джофре твърди, че като непълнолетна е била изпращана да има сексуални срещи с него. Принц Андрю категорично отрича тези обвинения. През 2022 година делото между двамата завършва с извънсъдебно споразумение, което предотвратява съдебен процес. Той не признава вина, но се съгласява на финансово споразумение. Случаят се превръща в един от най-сериозните скандали, засягащи британското кралско семейство през последното десетилетие. Повечето хора свързват Епстин само с Литъл Сейнт Джеймс, но в действителност той контролира не един, а два острова в американските Вирджински острови – Литъл Сейнт Джеймс и Грейт Сейнт Джеймс, който в документи е описан като покупка за около 22,5 милиона долара. Този детайл е важен, защото още веднъж показва мащаба на ресурсите му. Не става дума само за екзотично убежище, а за цял частен островен комплекс, който допълва образа на човек с почти неограничени възможности, територия и контрол над средата около себе си. С течение на времето комбинацията от огромно богатство, частни имоти, самолети, научни дарения и социални контакти позволява на Епстин да изгради репутация на човек с огромно влияние. Именно тази комбинация от богатство, контакти и социални събития създава мрежата, която години наред му дава влияние и защита. Но зад тази внимателно изградена система постепенно започва да се разкрива нещо много по-мрачно. С течение на времето започват да се появяват първите обвинения и свидетелства на млади момичета, които твърдят, че зад луксозния свят на частни самолети, острови и влиятелни гости се е криела система, която според разследванията е функционирала в продължение на години. Именно тези обвинения по-късно ще доведат до едно от най-големите и противоречиви разследвания в съвременната американска история. С течение на времето сигналите и свидетелствата започват да се натрупват. В началото това са отделни оплаквания, но постепенно полицията започва да вижда повтарящ се модел. Момичета, често тинейджърки, разказват за сходни истории за срещи, организирани чрез познати, обещания за пари и посещения в имотите на Епстин. Първото голямо официално разследване започва през 2005 година в Палм Бич, след като родителите на 14-годишно момиче подават сигнал в полицията. В рамките на разследването детективите започват да събират показания от други момичета и постепенно случаят се разширява. Според полицейските документи, разследващите идентифицират десетки жертви и описват повтаряща се схема, при която непълнолетни момичета са били канени в имота на Епстин срещу заплащане. След събиране на свидетелства и доказателства, полицията в Палм Бич препоръчва повдигане на сериозни обвинения. Разследването е предадено и на федералните власти, защото част от предполагаемите престъпления могат да попадат под федерални закони за трафик на непълнолетни. И именно тук историята прави рязък завой. Вместо пълен федерален процес, който би могъл да доведе до десетки години затвор, започват преговори между адвокатите на Епстин и прокуратурата. По това време главен федерален прокурор за Южния окръг на Флорида е Александър Акоста.
поста. Тези преговори водят до една от най-противоречивите правни сделки в съвременната американска съдебна история. През 2007 година е договорено така нареченото Non-Prosecution Agreement. Това е споразумение, при което Федералната прокуратура се съгласява да не повдига федерални обвинения срещу Епстин. В замяна той трябва да се признае за виновен по по-леки щатски обвинения в Флорида. Това решение има огромно значение. Федералните обвинения за трафик на непълнолетни могат да доведат до десетки години затвор, но благодарение на тази сделка такъв процес изобщо не се провежда. През 2008 Епстин се признава за виновен по 2 щатски обвинения, включително склоняване към на непълнолетно лице. Съдът му налага присъда от 18 месеца затвор в окръжен затвор в Палм Бич. Но дори това наказание се оказва необичайно. Епстин получава така нареченото Work Release. Това е специален режим, който му позволява да напуска затвора през деня и да работи в офиса си. Според медийни разследвания той прекарва до 12 часа дневно извън затвора, 6 дни в седмицата. Реално той излежава около 13 месеца. Тази сделка предизвиква огромни критики години по-късно. Освен това, по-късни съдебни решения установяват, че жертвите не са били уведомени предварително за сключването на споразумението, което е нарушение на Федералния закон за правата на жертвите. За много хора този момент се превръща в символ на нещо много по-голямо. Усещането, че богатството, влиянието и добрите адвокати могат да променят начина, по който работи правосъдната система. След сделката от 2008 година Джефри Епстин на практика изчезва от националните новини. Макар че вече е осъден по щатски обвинения в Флорида, наказанието му е сравнително кратко, а след освобождаването му той продължава да живее в своите имоти и да се движи в богати социални кръгове. За голяма част от обществото историята изглежда приключила, но зад тази привидна тишина остават много въпроси. Един от тях е защо човек, срещу когото има показания от десетки момичета, е получил толкова леко наказание. Другият е защо федералните обвинения, които биха могли да доведат до десетки години затвор, изобщо не са били повдигнати. Тези въпроси започват да се връщат на дневен ред едва 10 години по-късно. През ноември 2018 година журналистката Джули Браун от вестник Miami Herald публикува серия разследващи статии под заглавие Perversion of Justice или преведено на български изкривено правосъдие. В тези публикации тя анализира полицейски доклади, съдебни документи и интервюта с жени, които твърдят, че са били жертви на Епстин. Разследването показва, че първоначалното полицейско разследване в Флорида е било много по-голямо, отколкото обществеността е знаела. Полицията е събрала показания от множество момичета, но въпреки това федералните обвинения са били изоставени чрез сделката от 2008 година. Журналистическата серия предизвиква огромен обществен отзвук. Статиите получават международно внимание и по-късно печелят престижни журналистически награди. Именно тази серия се смята за един от основните фактори, които водят до възобновяване на федералното разследване срещу Епстин. След публикуването на разследването, историята бързо се разпространява в националните медии. Големи телевизионни канали и вестници започват отново да разглеждат случая. Общественият натиск върху институциите се увеличава. В резултат на това федералните власти започват ново разследване. През 2019 година прокуратурата на Южния окръг на Ню Йорк събира нови доказателства и свидетелства. Това води до повдигане на нови обвинения срещу Епстин за трафик на непълнолетни и заговор за такъв трафик. На 6 юли 2019 година Джефри Епстин е арестуван на летище Ню Джърси. 2 дни по-късно обвинителният акт е официално разпечатан в Манхатън. Според прокуратурата, между 2002 и 2005 година той е експлоатирал и насилвал десетки непълнолетни момичета в Ню Йорк и Палм Бич и е плащал на някои от тях да набират други момичета. След ареста, федерални агенти извършват претърсване на неговото имение в Манхатън. Според съдебни документи там са открити голямо количество снимки на голи и частично голи жени, включително изображения, за които според обвинението има индикации, че са непълнолетни. Намерени са и значителни суми пари в брой, както и ценности като диаманти. Разследващите откриват и множество електронни носители на информация, компютри, твърди дискове, CD-та, които по-късно стават част от доказателствения материал. Междувременно защитата на Епстин прави опит да постигне освобождаването му под гаранция. Адвокатите му предлагат огромен пакет за гаранция, включително обезпечение с неговото имение в Манхатън, частен въоръжен надзор и други условия
условия за наблюдение. Съдът обаче отказва. Съдия Ричард Берман приема аргумента на прокуратурата, че Епстин представлява сериозен риск от бягство заради огромното му богатство и международните му връзки. Така той остава в ареста, докато очаква съдебния процес. На 10 август 2019 година Джефри Епстин е намерен мъртъв в килията си в Metropolitan Correctional Center в Ню Йорк. Съдебният лекар на Ню Йорк определя причината за смъртта като самоубийство чрез обесване. По-късно и доклад на инспектората на Министерството на правосъдието стига до заключението, че наличните доказателства подкрепят тази версия. Въпреки това, около случаят възникват сериозни въпроси. Докладът на инспектората описва редица пропуски в сигурността на затвора. Според разследването, охранителите не са извършвали задължителните проверки на килията, както изискват правилата. Част от камерите в района не са работили, а двама служители по-късно са обвинени, че са фалшифицирали записи, свързани с наблюдението. Тези пропуски предизвикват огромни обществени съмнения и множество теории. Официалното заключение е, че Джефри Епстин умира чрез самоубийство в килията си на 10 август 2019 година, а разследването на Федералното бюро по разследване и инспектората на Министерството на правосъдието не намира доказателства за намеса на други лица. Но паралелно с това същия доклад описва тежки пропуски в режима на наблюдение и сигурността на затвора. Сред най-обсъжданите детайли са това, че Епстин е бил сам в килията, че задължителните нощни проверки не са били извършвани както трябва, че двама служители са попълвали фалшиви записи за тези проверки и че в зоната е имало проблеми с системите за видеонаблюдение. Именно тази комбинация от официално заключение и сериозни процедурни провали е причината смъртта му да остане една от най-коментираните и конспиративно натоварени теми в целия случай. След смъртта му наказателното дело срещу самия Епстин е прекратено, защото според американското право обвиненият трябва да бъде жив, за да има съдебен процес. Това означава, че никога няма пълен федерален процес, който да представи всички доказателства публично. Но делата около случая не приключват. Най-значимото наказателно дело след смъртта му е това срещу неговата дългогодишна сътрудничка Гислейн Максуел. Тя е обвинена, че в периода от 1994 до 2004 е участвала в схемата за набиране и експлоатация на непълнолетни момичета. Процесът започва през ноември 2021 година в Федерален съд в Ню Йорк. На 29 декември 2021 година журито я признава за виновна по няколко обвинения, включително участие в схема за трафик на непълнолетни. През юни 2022 година тя е осъдена на 20 години федерален затвор. Паралелно с това много от жертвите започват граждански дела, чрез които търсят финансово обезщетение. През 2020 година е създаден специалният фонд Epstein Victims Compensation Program, който е финансиран от имуществото на Епстин. Чрез него повече от 150 жертви подават искания, а общата изплатена сума надхвърля $120 милиона. Още един детайл, който показва истинския мащаб на случая, е броят на жените потърсили компенсация след смъртта на Епстин. Освен това са заведени дела и срещу финансови институции, които са работили с него. Една от тези институции е JP Morgan Chase. Това е една от най-големите банки в света. В иска се твърди, че банката е обработвала финансовите му операции години наред и е трябвало да забележи подозрителни плащания. През 2023 година JP Morgan се съгласява на извънсъдебно споразумение за около $290 милиона, предназначени за компенсации на жертвите. След смъртта на Епстин, неговите имоти, включително тези в Ню Йорк, Флорида, Ню Мексико и частните му острови, постепенно започват да се продават, за да се покриват съдебни искове. Няма кръстосани разпити, няма представяне на всички доказателства в съдебна зала, няма присъда след федерален процес. Именно това оставя историята отворена и до днес. В заключение, това, което можем да обобщим, е, че историята на Джефри Епстин не е просто история за един богат човек, обвинен в тежки престъпления. Тя е история за система от влияние, пари, връзки и институционални пропуски, които години наред позволяват на един човек да се движи между най-влиятелните среди на света.
Отвън изглежда като човек, който е достигнал върха на социалната и финансова иерархия, но зад този образ постепенно се разкрива съвсем различна картина. Според федералното обвинение и множество свидетелства, в продължение на години около него е функционирала схема за сексуална експлоатация на непълнолетни момичета. Много от жертвите разказват за събития, които са се случили в имоти, самолети и други пространства, контролирани от него. Арестът на Епстин през 2019 изглежда като момент, в който всички въпроси най-накрая ще получат отговор, но този процес така и не се случва. Именно това е и причината историята да остава толкова противоречива и до днес. До момента остават няколко въпроса, които продължават да се обсъждат. Как точно е натрупал богатството си, колко голяма е била реално мрежата около него и защо толкова дълго е успявал да функционира без да бъде спрян по-рано. Благодаря, че останахте до края на видеото. Ако подобни криминални истории ви интересуват, може да разгледате и предишните ми видеа. Абонирайте се за канала, за да не пропускате следващите истории. Харесайте видеото и му дайте хайп точки. Ако искате да подкрепите канала, може да станете и членове, а в моя инстаграм ще намерите анкети за следващите теми. Ще се видим в следващото видео.